Райдер Про представя потопяема водна помпа за мръсна вода RDP VP28. Мощност 400 W. Максимален напор 5 метра. Максимален дебит 9000 литра в час. Максимален размер на твърди частици 35 мм. Лесно настройване на желаното водно ниво. Благодарение на вградения сензор, помпата се включва и изключва напълно автоматично. Превключвател за работа и в ръчен режим. Универсален адаптер за свързване с маркучи с диаметър от 3/4 цола до цол и половина. Потопяема водна помпа за мръсна вода RDP VP28.